И здравейте хора! Днес отново ще отваряме неща с Кръсти Кеш. Ще отворим това за 6060 Кръсти Кеш. Както виждате имаме Power Mail, Legendary Star Drop, някакъв пин и скин на Нита. И нека да отворим. И може да поставите един лайк на това видео. Добре. Трети левел на това. И ето го и скина на Нита. Между другото як скин. Мене ме кефи. И сега Legendary Star Drop, хора. И пишете какво ще ми се падне. Имате 5 секунди. Вече са 4, 3, 2, 1. Аз отварям и нека да видим и... Какво е това? Добре, това е як скин. Добре, и пинче получаваме. Да, хора, това ще е видеото и чао!